Но в населени места под 5000 души се позволява да има екипи от 2 души. Такова понятие екип от 2 души, първо, че не съществува нито в учебници, нито някъде по света. При един пожар в затворено помещение трябва да влязат минимум 2 души вътре. Групата е минимум от 2 души. По малките служби това е един шофьор на автомобила, и един пожарникар. Шофьора, когато отиде на происшествие, но на малко по-сложен пожар, на къща да речем, той стои през цялото време при помпата. Най-често, когато гори къща, ние сме почти винаги на покрив. Той трябва да го следи през цялото време, да му подава по-силно налягане, по-слабо, защото нали сеща с по-голямо налягане му го фърли от покрива долу. Тоест, гаси един човек. Значи отива. Това е абсолютно реално. В момента по всички тези служби, където има такива дежурства и в момента ги има, отива на пожар горяща къща вечерта и влиза вътре в къща и гаси сам. Сам си влиза, сам спасява хора, ако има малките часове, както на всеки му ясно. Хората си вкъщи.